Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването Желязо и кръв. Аз съм Румен Дечев. Ако си спомним знаменитата реплика на Шекспир, има нещо гнило в Дания. Можем в настоящата обстановка след европейските избори и вглеждайки се в една толкова важна страна, каквато е Франция, и каквато като че ли забравяме за нейното значение в човешката история, цивилизация и съвременна политика, да кажем, има нещо, ако не гнилото, поне странно в Франция. По този въпрос ще се опитаме да хвърлим малко светлина с моя млад гост Милен Желев, който е докторант в Софийския университет, политолог, но има това преимущество по темата, че завършил своята магистратура в Франция, в Льон, след това е бил и в Париж, специализирал. И така, добър вечер. Здравейте. С какво бихте така най-обща характеристика ни дали за Франция сега след изборите? Очаквано ли беше това, което стана? Какво е разположението на силите? Как се чувстват французите, настроенията? Какви са? Предполагам, че поддържате връзка с ваши колеги. Да, разбира се, поддържам връзка с мои френски приятели. Бих казал, че ситуацията е доста динамична. Тя е по-динамична от тази, която сме свикнали да виждаме в България, която ние намираме за динамична, защото там буквално след европейските избори има Макрон, президента все пак на републиката, само заради резултатите, така убедителната победа за някой неочаквана на крайната десница от така новите звезди на крайно дясното. Само заради това Макрон подаде оставка и каза, че отива на избори, разпуска Асамблея Национал, техният парламент. Независимо, че Франция е президентска република, в интерес на истината това е изключително рисков ход, защото от гласуването на народните представители зависи на практика дали той ще остане президент. Това е изключително рисков ход от страна на Макрон, който никой не го е накарал да прави. Това е един своеобразен вод на доверие, който или ще го изстреля в нова орбита, или ще го изхвърли от политиката. Ами, той вече, неговия мандат отива, върви към втората си половина, но той имаше такъв журналистически въпрос, който го питат, ако спечели Националния фронт, ще си подаде ли оставката? И той каза, не, няма да си подам оставката. Аз не съм сигурен в това, защото не мисля, че той някога ще се разбере с крайно десните. По принцип във Франция има една така жестока, неприязан, може би параноя, евентуално страх да го наречем, от крайно десните. Само там ли? Не само там, но там са особено чувствителни, вероятно заради историята на Втората световна война, която все още е травма в душата на французина. Френското общество според мен е доста разделено и по тези въпроси. Там още не са си разказали историята. Има различни гледни точки, малко или много. Не се чувстват комфортно по темата за национализма. Независимо, че са едни от най-големите шовинисти в Европа. Колеги, бихте ли дали портрета на маршал Петен? Защото да илюстрираме втората световна... Маршал Петен. Да. Маршал Петен, това е Марин Люпен, а маршал Петен е с униформа. Ето го. Великият маршал. Фактически новите така национални движения, които се зараждат след Втората световна война, винаги имат своите корени в режима на Петен. Да, съгласен съм. Така все още това е темата във Втората световна война в Франция. Има теми, по които не много се говори. Също се отнася и по темата за антисемитизма, която стигматизира френското общество до ден днешен. Ето защо крайната десница се гледа с недобро око и там са се наблюдавали така доста странни коалиции на различни, от крайно леви до център ляво до център дясно, само и само да бъдат против националистическите формации. Визиран фронт национал, разбира се, на баща и дъщеря Люпен. Сега, вие казахте не сте, и това е точно така, че не е много изяснена историята. Да. Много се манипулира с фактите. Самата история на републиката на Петен също не е достатъчно изяснена. Да, там е болна тема и за едните, и за другите, и сякаш трудно ще я изяснят. Да. Обаче, аз ще ви кажа един факт. На времето като издател издадох история на Франция.
тук мисля, че беше първата на български език, която излезе. И дойде нейният автор. Тук представихме книгата, Пьер Микел. Той е заслужил професор на Сорбоната. Значи, много, много авторитетна фигура. И когато си говорихме с него точно по тези въпроси, и той ми разказа за това как не обичат във Франция да се споменава факта, че когато Петен се връща в Париж от Виши, след като Франция е освободена, след като, нали, американските и френски войски вземат Париж, целият Париж излиза да го посреща. И са милиони хора на улицата, които възторжено посрещат бащата на нацията. Това може ли да се скрие? Може ли да остане под приказките на пресата, на журналистиката? Мисля, че се опитвали да го скрият, разбира се, но там е много трудно за тях да възприемат целите тези няколко години на хаос, нали, с немската окупация, защото все пак човека е национален герой от Първата световна война. Впоследствие го обвиняват за номер едно предател. Тоест, моето мнение е, че френското общество е безкрайно разделено още от Френската революция насам. Тоест, там има хора, които така имат определени монархически възгледи, има хора, които имат определени националистически възгледи, има хора, които имат откровено комунистически възгледи до ден днешен. Тоест... 2% е комунистическата партия. Да, независимо, че след Втората световна война е била доста, доста популярна. Въпреки това, там е нормално, т.е. по улиците да има плакати с чукове и сърпове, все още си имат вестник. И все още така старите, да ги кажем, маркс-ленинисти, просто си създават нови сдружения, нови фракции, но там всъщност комунистическата идеология е доста, доста по-жива от другите места в Европа, например в Източна Европа. Това е моето мнение. Те просто са... има си хора с такива убеждения от десетилетия, независимо, че те не познават историята на истинския комунизъм, който е бил в Източна Европа, например. А, не познават. Те познават много добре, но обаче има една така тенденция на Запад да се поддържа марксизма. Точно така, в техните официални вузове, държавни вузове, да. Не само Франция, Канада, Щатите, Германия и други страни, защото той много добре играе на струната на глобалистите. Марксизмът, комунизмът, той разделя обществото. Той противопоставя измислените класи, капиталисти на една класа на друга и го прави лесна плячка на глобалистските стремежи да го поставят под управление. Ето това е функцията на марксизма и на марксисти и комунисти днеска. Това е по-различно, разбира се, от нашите носталгици тук, които също са доста объркани. Те не знаят, не знаят какво представлява Маркс, не знаят какво представлява марксизма. Си мислят, че марксизма е някакво национално движение. Да, едва ли не е националистично. Да. Ами вижте, в Париж до ден днешен така има една известна спирка на метрото, която се нарича Сталинград. От една страна разбираемо, нали, за французите, защо те считат, нали, тази гигантска битка от Втората световна война за така знаково събитие за тяхната страна. Но от друга страна, там където се е случила битката в Русия, днес градът се нарича Волгоград. Така, мога да споделя нещо любопитно. Нарицателното, с което днес тази спирка в Париж се нарича, е Сталин крак, защото там се събират наркозависими отпред. Което е малко парадоксално, нали, за един от най-красивите градове в Европа и в света. Въпреки това, там има така едни орди от хора пред въпросната метростанция, които са зависими от крак, от крек, един от най-опасните наркотици. Тоест, много любопитно се преплита историята с съвременната демографска картина на Франция, така бих го казал. Да, добре, нека да се върнем на резултатите от европейските избори. Как се изрази това противопоставяне на едната Франция, която върви с либералите, с левите, и другата, която се опитва да запази и съхрани своята национална идентичност, и чийто символ, трябва да кажем, не е Маршал Петен, а е Жана Дарк. Да, да. Ами бих казал, че победата на Расамблеман Национал, на Национален сбор, мисля, че справеж на български, беше звучен шамар за цялата политическа система във Франция, защото те продължават, нали, да се страхуват от крайно десните. Не изключвам крайно десните да спечелят поне в първи тур убедителни резултати през този уикенд, защото истината е, че има много хора, които нямат крайно десни възгледи във Франция, но просто казват, тези хора адресират моите проблеми на улицата, с които се сблъсквам ежедневно. Тоест, когато говорим за чувствителни теми като миграцията, като зелената сделка, въобще темата за енергетиката във Франция така е доста чувствителна. Те все пак са ядрена сила,
Те разполагат с ядрени електроцентрали. Много, най-много в Европа. Да, да не забравяме, че нали, Европейския съюз е възникнал като съюз за стомана и бетон. Тоест, това е нещо, което дълбоко ги вълнува. Поне аз, колко съм си говорил с француза, наскоро си говорих така с френска студентка от ОАСГ, която беше в София. Тя ми каза, аз не съм крайно дясна, но ще гласувам за тези хора, защото другите не мога да ги понасям. Да, много така здравомислящо изказване. Аз защо си мисля, че повечето хора и там, и пък и тук, мислят по този начин. Обаче в резултатите на изборите, като че ли се получава друго. Има ли съмнение във Франция в автентичността на резултатите от изборите? Във Франция мисля, че е доста по-трудно да се фалшифицират избори, отколкото в България. Там все пак има наблюдатели от цял свят. Там, ако се нагласяват избори, нали, ако има международна подкрепа за някакви коалиции, това се решава на друго място, но не е да стои един човек пред избирателна секция и да раздава по 20 лева, едва ли не както. Със сигурност не е така, да. Там има други начини. Там играта е много по-висока топка, която зависи, все пак те са един от водещите фактори в Европа. Когато говорим за геополитика, да, има интереси. Тоест, има хора от Вашингтон, от Москва, от Лондон, които следят процесите и се опитват да влияят по някакъв начин. Да, има парични потоци от различни държави, те са доказани и от всички държави, които сега посочих. Въпреки това, мисля, че френският политически живот е на светлини години пред нашия, от гледна точка на това колко е честна демокрацията. Затова, например, сега Макрон като изцяло морален акт подаде оставка, защото той каза, това е волята на френския народ. Той не каза, тези ги измамиха, обичайните оправдания с руските пари, защото те също не са лишени, разбира се, от истина. Все пак Фронт Национал имаха банкови сметки в Русия на времето и това им костваше на едни избори доста проценти. Той излезе човека и каза, аз подавам оставка, отиваме на избори, защото тези хора ме победиха. Мисля, че много български политици трябва да се учат от това и трябва да се приемат и победите и загубите в изборите, защото такава е била волята на народа и не е толкова просто да се манипулират избори, колкото в България. Добре, аз вижте какво чета сега. То от така западна преса. Изказвания, включително имало там на кандидати на партията на Макрон. Ансамбля, заедно. Заедно. Че не искат да имат неговия портрет, на което се правили в миналото като да. Идентификация, не искат да имат неговия портрет в своите плакати, защото това отблъсква избирателите. Тоест, щом до там се е стигнало неговите, от неговата партията, която го поддържа. Той нали е президент, няма, да. Формално не е обвързан с никоя партия, но партията, която го поддържа, щом до там реагират да не искат неговия портрет, значи нещата стоят много зле. И на мен ми направи впечатление на тия последните избори президентски, че той беше избран с това, доколкото дойде някаква информация, че той беше избран с гласовете на най-възрастните хора. На хората да. От старческите домове и така нататък. Всъщност, след едни огромни кървави, бих казал даже, протести на жълтите жилетки. И всъщност, как стана така, че хората, които би трябвало да са най-против неговата либерална политика, които са поради самото си битие свързани с социалните искания, да го изберат за президента. За мен е едно голямо въпросително излиза. Аз ще ви кажа моята гледна точка, но първо се поправя ансамбла, заедно е всъщност коалицията, да, неговата партия е Ренесанс. Няма да превеждаме Възраждане, разбира се, както сме чели на времето при няколко години. Ренесанс също е на български. Ренесанс, да. Името не е случайно Ренесанс, не е случайно е, че така Макрон се заиграва и с националните чувства на французите, така предпочита на френския триколор тъмно-синия нюанс, който малко или много символ на революцията, т.е. играе по патриотичната нотка, не се опитва да е изцяло толкова в център ляво. Това, което ме питате за демографията на Франция, и всъщност те също имат много голяма демографска катастрофа. А това не значи, че улиците на Франция са празни, особено по големите градове, но там този бейби бум, който наблюдаваме, обикновено е от нерядко е от хора с чужд произход, които обикновено гласуват в крайно ляво. В този ред на мисли той не може да търси тяхната подкрепа, докато така по-младите французи, подобно на новите звезди на крайно дясното, нали, тези, които са от предградията на Париж. Жордан Бардала имате предвид. Да, защото той, доколкото ми е известно, е израснал в Сен-Денис-Юрсен. Тоест едно от, как да го кажем,
най-емблематичните, но най-опасни места в Париж. Той е на границата извън самия град. Въпреки това е най-емблематичното предградие. Той беше създал движение, което се превежда нещо от сорта на патриотични предградия, защото все пак не всички предградия на Париж са гета, но във всички предградия също така има опасност да има проблеми не само с миграция, но и така с чисто социални проблеми. Френската държава не е най-добре уредената, поне по мои наблюдения, независимо, че имат така доста сериозна цивилизационна история и сериозни постижения през годините. Но за демографията, мисля, че е разбираемо защо възрастните французи гласуват за него, защото те виждат в него един млад технократ, който така сякаш ще облече с нови дрехи техните стари идеи, но на практика младите се делят на крайно ляво и крайно дясно, които казах или в Фронт Национал, или в за Жан-Люк Меланшон в случая, които имат радикални леви идеи. Неподчинена Франция, така ли се казва? La France Insoumise, точно така, да. Да кажем няколко думи за този троцкист. Ами, ще ви кажа, че в това, което на мен ми да прави впечатление, когато учих в Лион, Франция, така там дори университетите се делят на леви и десни, независимо, че моят университет му се носи славата на крайно десен, въпреки, че е кръстен на герой от съпротивата, Жан Молен. Аз също имах преподавател троцкист. Тоест, в чисто академичните среди на Франция идеите на Карл Маркс продължават да са супер актуални. Тоест, има хора, които ги обсъждат и техния живот е минал в крайно леви или крайно десни протести, т.е. през 60-70 години. Всъщност разпадането на Сорбоната става след окупацията 68-69 година, които са диаметрално противоположни събития на тези, които са имали в Източна Европа. Без значение дали става дума за събитията в Прага или тук в София, дори имало някакви минимални вълнения, все пак да не ги подценяваме. Тоест в този ред на мисли, да, там е страната с едни от най-левите, най-крайно левите традиции. За спирка Сталинград няма какво да говоря, но там има хора, които продължават да живеят с тези идеи, които са така са окупирали университети и са протестирали. И до ден днешен има хора с червени знамена, с чукове и сърпове, за които това е нещо актуално. Да, но тази, вие така към интересна тема насочихте, тази окупация на Сорбоната, тя не беше ли предизвикана отвън? Например, хора като Даниел Кон-Бенедит, които играха голяма роля там, ние ги виждаме сега в тази международна глобалистка шайка, която навсякъде се стреми да Аз не мога да се наема. По принцип не съм конспиративен фен. Разбира се, че има различни интереси. Това, което мога да кажа е, че французите от революцията насам, те се опитват за щяло и нещяло да правят протести, да чупят, да окупират, което поне аз това съм виждал с очите си. Тоест, без значение дали става дума за жълти жилетки, за безразборните палежи на коли, които са от новите французи, така наречените, без значение дали става дума за чисто комунистически протести, каквито има на всеки 1 май, например. По принцип, тези хора живеят с традицията, това нещо, което така от може би 30 години виждаме и в Гърция, на безразборни протести, палежи и безредици. Да, доколко вече инициативата е тяхна и доколко някой ги тласка към това. Това го има винаги, просто аз не се наемам да разобличавам кукловодства. Прекалено ми е далечно, не съм бил там, както се казва. Имам свое мнение, но не се наемам с категорични оценки. Да. Мисля, че не е толкова лесно просто да се организират студенти да правят безредици, защото те си, както казах, разделено общество, в които варуват доста луди и различни идеи. Впоследствие видяхме, че френското ляво се разпърча. То са Френската комунистическа партия избедня от само себе си, т.е. това са процеси, които трудно се контролират и могат както да се родят наново, така и да изчезнат. Да, но просто за инициирането, както при Дегол 68-ма година, протестите срещу него и в крайна сметка това накара французите масово да подкрепят генерала, нали? Искайки ред, искайки и тези левичари останаха изолирани и фактически от тогава все повече тяхната изолация във френското общество съществува. Те бяха заместени сега от тия троцкисти. Също аз насочих към Жан-Люк Меланшон. Да, ние оттам тръгнахме аз. Да. Той не е французин. Той е емигрант, ако не се лъжа, от Марокко. Идва, като произхода му е в Испания, от испански евреи. Да. Това, което излиза. Съвсем логично е той да взема една антинационална такава позиция. В интерес на истината, много от героите и на дясно във Франция също не са 100% етнически французи, което сега се изкарва на преден план, когато се говори за многонационалните
гражданство, за, да кажем, двойните гражданства във Франция, дали човек с двойно гражданство или с мултинационален произход да може да заема така значим държавен пост, каквото и да значи това. Поне това беше темата на вчерашния дебат. Мога да посоча Ерик Земур, кандидата, крайно десния кандидат за президент на последните избори, който нарича себе си Люпети Жуив, малкият еврейн, защото той говори за френски национализъм, който е свързан с юдео-християнската цивилизация. Отделно, новите звезди на крайно дясното се оказа, че имат произход от Торино, Италия. До някаква степен френското общество е прекалено така, не бих казал претопено все още, но на всеки могат да му открият някой чужденец в жилката. Защо ми се струва, че Ерик Земур той е типична така фигура на подставено лице в дясното движение? И той продължава да се радва на фен база. Мисля, че това, което не му позволи да спечели повече гласове, беше войната в Украина, която беше така неочаквана за сякаш за много хора в Западна Европа. Той каква позиция зае? Колеблива. Истината е, че това, той първоначално защити позиция за Русия и после се оттегли от нея, но това е колеблива позиция. Така бих я нарекал. Първо за, после против. Но отношенията между Франция и Русия са много сложни. Те може би трябва да са тема на друг разговор. Там имат много, много специфични традиции за, против. Така няма се връщане. Сега разглеждаме една по една фигурите, доколкото може в рамките на 45 минути на политическите сили, които представят облика на политическа Франция. Да. Но този Ерик Земур на мен какво ми направи впечатление? Той също от емигрантско семейство. Точно така, да. Нали? От емигранти. Пак нека Алжир. Магреб, да. Но е еврей. Има френско-еврейско потекло. Еврейско потекло. И имаше страхотна кампания по време на президентските избори, на миналите президентски избори, в негова подкрепа. Значи, кой може да ангажира цялата преса, която да казва, че той ще бие Марин Лю Пен, ще излезе пред Марин Лю Пен? Всъщност той открадна много от гласовете на крайната десница. Това беше идеята. Сега не бих подозирал Лю Фигаро, че толкова лесно се подават на манипулации. По-скоро бих казал, че той направи това, което всеки разхождащ се турист във Франция може да направи. Хваща един мобилен телефон, независимо, че е възрастен човек, снима по улиците какво се случва и казва така Франция ли искате и съответно хората поводяват. Да, изведнъж всички научават за него и не стават така тия работа. Ваши колеги, само си помислете колко вървят и го правят същото, обаче стане. Разбира се, но сега виждаме, че с новите TikTok политици това е успешна тактика и има защо да е така, защото много французи казват това са нашите истински проблеми. Али? Не светът на идеите, колкото реалността, с която се сблъскваме всеки ден. Все пак, ако ежедневието на членове на вашето семейство, да речем, е застрашено от елементарна улична или битова престъпност, тогава кой е ляв, кой е десен, малко или много избледнява и хората просто искат решения. Тези решения понякога им се обещават популистки, друг път се изпълняват наистина, престои да видим какво ще се случи. Да, но като че ли Марин Лю Пен не се поддаде на него, защото той искаше да правят съюз. Да, да. Тя се държи го на страна. Да, те не бяха приятели, бяха конкуренция. За Марин Лю Пен мога да кажа, че така и никога не успя да избяга от сянката на баща си. Въпреки това създаде едно строго така силно движение, в което може да има изненадващи резултати. Не изключвам сега да спечелят с новото обединение Расамблеман Национал на предстоящите избори. Всичко зависи според от първи тур, когато ще се разбере дали има нужда да се обединяват така непримирими врагове, т.е. опозицията крайно-лявата на Меланшон с Макрон против крайно-десните. Ако тези хора не се обединят, както са правили неведнъж в миналото, мисля, че национален сбор има шансове да спечелят, което ще разтърси Европа и въобще политическата система във Франция. Тогава вече ще видим много, много улични протести на крайно левите и така ще виждаме сътресение на френската демокрация, по мое мнение. Поне днес го четох в BBC, например. Тоест, хората в Европа следят внимателно тези процеси и знаят, че каквито е са резултатите, има така проблеми в тази държава, които ще продължат да разделят обществото. Не, то е ясно, че модела Тръмп, както Тръмп, когато спечели, веднага спретнаха разни движения, протести, да, Black да. Lives Matter и не знам какво. Но бих посочил, че ако в Съединените американски щати така този сериозен кливич на улични сблъсъци за тях, според мен беше нещо ново. Допреди Тръмп
Рядко сме виждали чак такава ненавист по улиците между демократи и републиканци, докато във Франция си има така десетилетни традиции на улични групи, на улични протестиращи, които малко или много търсят надмощие, нали, по втория начин, по пътя на насилието. Да, това, както споменахте преди малко, е една традиция, която следва Френската революция и разделението на обществото от Френската революция, особено силна е в първата половина на 20 век. Разбира се, когато да. Направо са улични битки, има един 6 февруари 1934 година, когато десните успяват да се обединят и да превземат парламента, се подава оставката на, на лявото правителство. Това в Германия не е по-спокойно през това време, но всъщност, като се замислим, и България далеч не е било толкова мирно, точно 30-те години. Да, така. Сега, нека обърнем внимание така на този нов единен фронт. Да. Знаем, едините фронтове беше стратегия на Коминтерна и нашия Георги Димитров имаше принос там да се борят срещу фашизма. Тоест, понеже допреди Лайпцигския процес противопоставянето между социалисти, комунисти, земеделци е много голямо. Да. И тогава излиза на такава стратегия, се прави в Коминтерна да се сменя с генералната линия. Да се че най-големият противник са социал-фашистите и аграр-фашистите, както ги наричат тук, на комунистическата партия, а всъщност това е фашизма и те ще се обединят всичките срещу фашизма и резултат от това са, при Втората световна война беше така наречения Отечествен фронт, с който се... Да. Получи, той реализираше тази стратегия. И сега изведнъж, ни в клин, ни в ръкав, в Франция обявяват нов единен фронт в борба срещу фашизма. И кой е фашизма? Визират собственици и сънародници. Това е истината. Защото в историята на Втората световна война те обичат, нали, да се оправдават с външния враг, нали, с германеца, който е влезен на тяхната територия. Забравят, че близо 10% от френското население, не всички са били колаборационисти, но някои са работили с германците, други са си затваряли очите. Тоест тези язви в френското общество те първа ги има. Това дава хляб на много хора. Това е такива емоционални политики, емоционални лозунги, които всъщност искат да убедят френското общество, че сега трябва да се действа незабавно, мигновено, че иначе ще случи края на света. Това е разбираемо за тях, нормално е, но самият Макрон също действа с подобни лозунги, не са му толкова балансирани. Там обичат да играят по струните на емоцията. Тоест, да кажат всичко зависи, всичко се променя сега, да смажем врага, идват фашистите. В неговия случай бих казал, че понеже сега тече европейското първенство, дори най-големият футболист в днешно време, Килиан Мбапе, всъщност каза: хора, дайте гласуваме да е от крайно десните. Тоест, тепърва ще се обединяват, според мен, хора както от крайно ляво, така с център ляво, срещу крайно десните. Въпреки това, силите може би са изравнени. Ще видим. Тук това ще е много странно за нашите привърженици на лявото, които по принцип имат менталитета и така разбиранията на крайно десните във Франция. Те са националисти. Да. Срещу миграцията, срещу зелената сделка. То е разбираемо. Това е, няма нормален човек, който да подкрепя. Да, тук имаме национал-популистски движения също. Да. Обаче на тях им тежи много миналото и митологията, и поне не са много добре с историята. И това, което са чули нещо в училище, са митологеми такива комунистически. И затова са между два стола, някак си не могат да се определят. Обаче във Франция целта, според мен, това е начертана стратегия на глобализма. Трябва да се обединят всички срещу националния сбор на Марин Лю Пен, за да не се допусне пробив в системата на глобалистското управление на света. Проблемите, това въобще не са крайно десни, въобще не са екстремистки. Колеги, бихте ли пуснали видеоматериала с в Австрия, в Виена? Това са табла с материали за хора, които са починали след ваксината.
които според техните роднини, тяхната смърт е свързана с вакцинирането, съответно с тази глобалистка кампания, която беше направена за така наречената пандемия от COVID. Вижте, това е страшно направо. И знаем, че по време на тези най-жестоките мерки Макрон танцуваше там. Значи въобще не му е пукало. Събираше си партита. А ето това е един от резултатите, който сега се опитват да скрият. И срещу тези мерки стоят националистичните, да ги наречем, сили. Моето мнение е, че националистите в Западна Европа не са едно цяло. И че понякога националистите, да речем, в България могат да нямат общи пресечни точки с националистите във Франция. Не, ти, България да ги оставим, те са пишман националисти. Аз гледам от българската гледна точка, защото без значение дали на нас ни харесва Макрон, той имаше решаваща роля по темата за Македония и в частност приемането в Европейския съюз. За момента нищо, защото така реченият договор за добросъседство продължава да не се спазва в Скопие. Въпросът е, че... Те направо го отхвърлиха вече. Да, но в Македония в момента Макрон е обществен враг номер едно и те смятат, че българи и французи са се наговорили срещу тях. А това, че Макрон е либерален център ляво, не значи, че крайно действите във Франция ще подкрепят позиция, която е български национален интерес. И за мен това е най-трудното в международните отношения да се разбере, че когато гледаме левите и десните проблеми на Франция, те са много различни от българските леви и десни проблеми и нямат съвсем нищо общо с така външната политика на тези страни. В този ред на мисли, аз мисля, че Макрон, аз ако бях французин, не бих гласувал с този човек, но неговата роля в отношенията в, ако щете, европейската интеграция на Западните Балкани, в частност в това натъртване Македония да признае хора с българско самосъзнание и български произход в конституцията си, това е принос и на този човек, защото се направи в 12 без 5, както се казва, в последния момент. В този ред на мисли, крайно действите в Франция, когато изразяват евроскептицизъм, те понякога могат да го изразят и срещу България, както са правили крайно действите в Холандия или в Австрия. Независимо, че ние тези хора разбираме защо гласуват така, защото разбираме техния проблем с миграцията, виждали сме го с очите си. Нали, всеки българин, когато те се срещат с българските роми и викат, о, българите... Така е, но това може да създаде проблеми за българския бизнес зад граница, за логистичните фирми, за тираджиите, за наемните работници. Затова така трябва да се гледа по-мъдро и по-добре, по-пипкава е материята. Не може с лека ръка да делим всички на нацисти, комунисти, тъй като светът не е толкова черно-бял и не е нагласено международното положение. Това с нацизма е много измислено понятие. Това, разбира се, да. Те и в България това ни пъща. Това е една пропаганда, която десетилетия върви. Тук вижте за нашия така наречен народен съд, който си е жива екзекуция на българския елит. Да. Всички са обявени за нацисти. Значи Богдан Филов, световен учен, там професор Станишев. Да, стократно повече жертви от Нюрнбергския процес. Да. Така е, така е. Всъщност много жертви се дават след Втората световна война, тия терористични режими, които се установяват, в България и Франция. Да, да, но във Франция продължават да имат една романтична представа за Съветския съюз, за другата страна, желязата завеса. Там даже един от най-известните френски шансони се пее за красивата рускиня Натали, която ни война червения Жилбер площад. Знаете, е много добре тази песен. Да, да, нали, в кафе Пушкин ще пием, ще гледаме мавзолея на Ленин. Така че те продължават да имат романтична представа за Русия. Така, за мен е интересно, че Макрон беше близък приятел на Путин, след което стана негов непримирим враг. И мисля, че днешна Франция се опасява от евентуална намеса, сериозна на Франция, в войната в Украина. Това е допринесе с тези резултати от европейските избори. И това е големия въпрос, който се решава във Франция сега. Точно така. Защото една победа на Марин Люпен, срещу която ще се противопостави единния ляв фронт на комунисти и социалисти, всъщност би спасила
Европа от глобална война, от нова европейска война. Вижте, Расамблеман Национал, те казаха, че ще продължат да подкрепят Украина с оръжие, но не и с далекобойни ракети и не с, с изпращане на френски войски. Сега предстои да разберем по прословутия така речения френски корпус, който ще се отглежда и тренира в Франция, какво би станало. Макрон беше говорил да отидат около 450 украинци, които да бъдат тренирани на, с най-високите технологии, по най-последните така, тренировъчни техники на френската армия и да отидат обратно в Украина. Той говореше и за така създаване на военни заводи на украинска територия. В този ред на мисли... И за инструктори, които да отидат там. Аз мисля, че вече има такива инструктори, но нали, да не навлизам в някакви, шпионски игри. Именно това е темата. Мисля, че френското общество така се шокира от тази война, защото допреди 10 години сериозна част от французите винаги са, така, са симпатизирали на Русия в международните отношения. По мои наблюдения, Франция въобще не е пионка на Америка. Също така бих бил посочил един крайъгълен камък в отношенията между Щатите и Франция. Преди, може би, 3 години една афера с подводници за Австралия, не знам дали сте чували. Да, която бяха поръчани. Това беше сделката на века за Франция. Макрон тогава беше действащ президент. Лично той беше почервенял от гняв. За зрителите, ако не знаят, Австралия беше поръчала в френските корабоплавателни, корабозаводни дружества. Така сериозна флотилия от подводници, с които Австралия да охраняват моретата около своите териториални земи. Но от днес за утре Австралия еднолично скъса договор с тях и си поръча така ядрени подводници от щатите, което беше във Франция го прелих като нож в гърба. Макрон допреди няколко дни, всъщност броени дни преди европейските избори, няма никакъв проблем да се снима с Байден, да честват годишнината от Нормандии, но всъщност цялата френска държава е бясна, икономиката им до голяма степен зависи от тези сделки. Този ред на мисли... И личните комисионни. Също със сигурност фигурират. Този ред на мисли, смятам, че така Макрон се опита да поеме лидерството на Европа, тъй като във Франция големия проблем на тяхната народопсихология е, че те не са световен лидер от поне 2 столетия, от средата на 20 век са просто един от важните стожери на европейска цивилизация, но глобално те са изолирана страна. Той се опита така сякаш да бъде с най-радикалната проукраинска антируска позиция, която обаче, според мен, грам не е съгласувана с партньорите им от НАТО. Да не забравя, че Франция, понеже казахте Шарл де Гол, те имат история и с излизането от НАТО. Той се опита малко или много да провежда автономна политика, която не се хареса на френското общество. Защото тя е рискова, тя крие рискове за стария континент, както се казва. Имате предвид, че де Гол не се е харесал на френското общество. Не, за Макрон говоря. Макрон. Макрон има за какво да не се харесва, да, не за едно, да, и две, не, да, обсъждаме. Какво ще стане, малко време имаме? Да. 4 минути. Какво ще стане, ако Националния фронт победи? Така, бихте ли очертали за Франция и за Европа? Ще има радикална промяна във външната политика на Франция спрямо войната в Украина и спрямо Русия. Ще има сътресения с европейското членство на Франция в Брюксел. Да не забравяме, че една от столиците на Европейския съюз е и Страсбург. Така ще преразгледат по-големите, зелената сделка, по-големите европейски политики. Значи, ще обърнат главата надолу европейската политика. Край на задкулисните амбиции да се започне война срещу Русия, общо европейска. Без Франция това не може да стане. Въпреки това те подкрепят Украина в този конфликт. Мисля, че дори е в техния интерес, просто без далекобойни оръжия. Така да кажем, ракети. На второ място, край на зелената сделка. Край не бих казал, преразглеждане, защото има такива настроения и в съседния Франция държава, включително в Германия. Се, сериозно преразглеждане, това. Да. Именно това. Значи, като се направи един пробив в голяма държава като Франция, вече те не могат да се шият. Имайте предвид, не могат да се шият конците. Те разговарят за енергетика в техните дебати, но Франция така е доста сериозен производител на новата зелена енергия, не само на ядрената. Тоест, те имат интерес да изнасят зелени реформи, така че няма да задраскат. Но зелената сделка е свързана, нали, да не забравяме, с тази митология за въглеродния двоок, с който... Да, ще има сериозно преразглеждане, няма да се откажат от всичко, защото те имат интерес това. Това удря не само топлоцентрали и други, но това удря земеделието. Това удря животновътството. И то започнаха вече да унищожават фермите в Холандия, оттам тази Да, тази реакция, на преразглеждане. Националистическа. Но... Значи това не може. Франция, ако дойде Марин Ле Пен, това край с тази зелена сделка. Дългосрочно не мисля, че ще има кой знае какви сътресения. Мисля, че най-нормалното нещо е в
една, те са президентска република, но в една демокрация най-нормалното нещо е различни формации да са на власт. Мисля, че това е най-нормалното нещо. Не е невъзможно да се случи. Виждали сме го и в други държави. Нищо драматично, радикално, което да изисква нови революции, няма да се случи. Просто има улични протести. Не, да оставим революции. Става въпрос, че в политиката ще се смени, защото те спечелят изборите, ще вземат правителството. Казвам това за протестите, защото в западноевропейските медии буквално се говори, включително в предизборните дебати в Франция, че едва ли не ще има гражданска война, това са глупости. Да, ще има гражданско неподчинение, обичайните стачки, но това няма да е кой знае колко повече от обикновено. Ще има сътресения в самото френско общество и ще има промяна на външната им политика. Това казвам аз. И другото, което ще е край с тези опити чрез Световната здравна организация да наложат глобалистки ред, обявявайки нова пандемия, с птичи грип или дявол знае. Не мисля, че ще се откажат от позициите на Франция в Световната здравна организация. Малко ми бие на популизъм. Няма да режат толкова рязко, колкото казват. Няма да допуснат втори път такова положение извънредно, с извънредни мерки, дискриминация на хора. Да, те са върво противни, още тогава бяха на сертификатите и прочие. Спомням си, тъй като бях там. Освен това имаме Италия, вече примера на Италия, която твърдо против това. Да, има възход на крайната десница в Европа, но... И в последно, да кажем, може би ще има отражение и у нас и в Източна Европа, като един пример за развитие. Ще има отражение със сигурност. Това включва въпросите, които нас ни вълнуват. Аз казах Северна Македония, но и разбира се останалите страни. Сърбия, Черна гора, Албания, които чукат на вратата на Европейския съюз. Да не говорим за днешните новини с Украина и Молдова, нали? Хипотетичното стартиране на преговори, колкото и да е хипотетично, все пак се случва, така че предстои да видим какво ще се случи. Ами, благодаря за вашето участие. Смятам, че разговорът е интересен, проблематичен. Ще го продължим в друга наша среща. Благодаря и на вас, драги зрители. До нови срещи. И аз благодаря.